дъждовното време не попречи на рокерските клубове от Русе да излязат на шествие по повод 3 март. За четвърта година те загърбват различията помежду си, за да изразят заедно почета си към падналите за свободата на България. Ми да почетем празника 3 март, все пак това е голям национален празник. Да дадем почета към загиналите. Венци да поднесем, да. Да покажем, нали, солидарност към целия български народ. Идеята беше както на управата от общината, така и наша, съвместно да направим едно мероприятие, с което да покажем, че като моето общество и с малко по-нестандартно мислене, да се покажем все пак, че сме съпричастни към цялото общество в града и да отпразнуваме с всички възможно най-тържествено празника. Представители на трите мотоклуба Thunders, Lowlanders и Штуките взеха участие в церемонията пред паметника на свободата. Те са категорични, че е време българите да се обединят в обща кауза, наречена България. Да бъдат добри един към друг и имаме една така своя сентенция, че е хубаво да говорим един с друг, а не един за друг. Дано да ни направи по-добри и да се събираме по-често не само на националните празници. Малко да се оправят нещата, да станат по-нормални, да има повече пари за бензин, за повече разходки, да се събираме повече. Освен повече късмет, хубави неща да им се случват, здрави и щастие. Честит 3 март, българи!